Благодарение на всички. Това не беше планирано. Аз просто споменах на Стипан за нещо. Ово не е било у плану. Аз съм рекла нещо Стипану и... И той реши, че може би добре да споделя с всички вас. И той отлуча да е може най-боле да поделим то с свима вам. Така че така ще импровизирам. Става дума за нещо, което за мен е чудо и вече някои хора са го чули това нещо. Ради Става се нечем, за моята кое... майка. Ради се о нечем, което е веома важно за мене. За мене лично то е едно чудо. Ради се о моей майце. Преди година, година и половина, мисля, че беше през пролета, когато Стипан, Ката и ти си бил, бяха в София и значи, за първи път. То е било негде при година или година. И по къде сте били първи път у Софи? Имаше среща, така пак превеждахме, имаше най-различни неща. Моята майка е възрастна, има много заболявания, кръка е парализиран. Въобще няма да ви ги изброявам, защото са твърде много. Има много. Майка ми е болесна, има много различни болести, за които не бих сега говорила детайлно. Много ми се искаше да дойде на тази среща за молитва, да се помолят за нея за изцеление. Тя беше претърпяла сърдечна операция. Да, након операция сърца моя майка, и ако съм жадила да и она присутствува, да се обави молитва за ню. Ние живеем на шестия етаж в София. Майка ми е с парализиран крак. И имаме асансьор и тогава точно този асансьор не работеше. Така че ми се виждаше малко абсурдно да я карам да слиза шест етажа и да се качва след това. Но след цялата среща реших, че наистина е изключително важно. И тя ги слезе тези етажи. И она е збок тога морала да сиже пешка. И дойде на молитва. Са спрата, са парализирано много, но аз съм мислила да е веома важно да присутствуе томе, тако да е сишла. И действително след неделната литургия те отделиха много време за нас. Помолиха се в параклиса на отците, капуцини за майка ми. Всички, абсолютно всички заедно. Колко души бяхте, не знам. Значи много люди се помолило за мою майку и капуцини. И отец Кшиштов беше свои, там. Които, да, кои са били присутни, ако много люди се молило за мою майку. И които ме познават, знаят, че аз искам абсолютно всичко, така че аз казах абсолютно всички неща, за които искам да се молят за нея. Да, тако да съм рекла абсолютно све, за кое съм смятала и хотела да се... помолите за мою майка. И така молитвата му мина. В този момент също така тя имаше и гангрена на крака, на парализирания си крак. Тада майка ми, моя майка имала и гангрено на той нози, който е парализиран. И аз вече, може би тогава, в продължение на няколко месеца се грижих за нейния пръст. Беше в много голямо, много лошо състояние. Беше черен, трябваше да се реже. Пръст на нози бил е в много лошо стане, бил е црн, трябвало е вече да се отстрани. Тя многогодишно имаше остеомилит, което е възпаление на коста в стъпалото, което всъщност не позволява на такава рана да мине. Тя просто не може непрекъснато избива. Она имала някакво упало у стопало, което просто не дозволява да таква рана уобще зараста. Остеомилита е вече годинама. Е състояние, което не се лекува. И то е една болест, за която нема лека. Така, те се молиха, молиха се за нейното физическо оздравяване, молиха се за нейното се духовно за нейно изцеляване. Физическо здравие и за нейно оцеление. Молитвата мина, свърши и духовното, да. Не само за физическо, вече за духовно, да. Както каза отец Михаил, той беше също на тази молитва. И каза, и отец че Михаил много, е бил присутен на той молитва. За нейното духовно изцеление. И заиста се молили за нейно духовно изцеление. Това, което искам да споделя като чудо е, че преди тази рана аз продължавам да се грижа за нея, може би вече година и половина и повече две. Значи вече година и по до две години се бринула за ту майчину рану. И ono што заиста желим да поделим с вами. Правя какво ли не за нея, чета какви ли не средства естествени, значи, не знам какви си. За нею съм правила могуче и немогуче, читала за сва могуча средства, кое би могла помоч. Бяхме на хирург преди месец, може би беше. Месец при молитва били сме от хирурга. Аз нямам медицинско образование, така че виждам, че раната не е зле. Не съм медицинска струка, погледам рано, видим да не изгледа толико лошо. Но исках някой, нали, да ми даде някакви напътствия. Отидахме на хирург и той гледа раната и ми казва. Ми хората за тук, като хирурга. Като идват на хирург, обикновено идват в ужасно състояние, тази рана... Издържи много добре. У поръджену са людима, кои долазе са ранама у много лошием станю, та рана и не е изгледала толико страшно. И действително, аз виждам, че излезла много по-добре. И той ми казва, този крак не може да има остеомилит. Това не е възможно клинично. Да. Хирургията казва да е по негово мишлене просто немогуче да
та рана да е то остелиомелит. Да. Аз не можах да повярвам, защото това беше последното нещо, което съм мислила, че може да се случи. Мислих си най-много, че раната може да мине и друга да излезе. Аз се нисам надала да е тако нещо могуче. Мислила съм да е просто могуче да та рана не стане, да прожи, али да само болест, наравно, че остата. Обаче той каза, просто направете снимка рентгенова и ще знаеме със 100% дали е така. Аз действително веднага я направихме. След 15 минути човека я погледна, показа ми и на мене и няма никакъв остеомилит, което е невероятно. Аз... Значи, лекар ми казва, да си го представите. Ако 2 години гледаш нещо толкова ужасно и да осъзнаеш, че го няма, просто наистина знаеш, че само това от Господа. Невероятно. И тази съм схватила да то е едино от Господа, може бити. Зато што 2 години гледате едно такво рано, видите што се догаѓа. Хирурги препоручува да направе рентгенску снимку. Учинили се то одмах у року од 15 минута. Он е погледао снимку и рекао да ту апсолутно нема никаквог остеомелитис. И това е едното нещо, за което благодаря на Бога. Благодаря и на вас, че служите на Бога по този начин. А другото, духовното изцеление... Смисъл, ще ви кажа за един плод, който аз съм изумена също от моята майка. Тя трудно се придвижва с парализирания си крак. Значи, желим да се захвалим првенствено Богу, а али и вама, кои Богу служите. И хтела би да кажем нещо, да додам и за то, кое сме поменили, духовно изцеление. Моята майка сега се движи с една проходилка, която бута така с колела. Да. Излиза майка няколко се крече, пъти седмично. Сад я не знам какво. То, што се държа люди, кој е помощ ходалица, помощ кој се крече. Да се среща с приятелки няколко пъти седмично. Да би се налазила с приятелицама неколико пута током тедна. И тези последните месеци моята майка станала такава евангелизаторка, че аз направо не мога да повярвам. И през током ових последних месеци просто не мога да повярвам. Майка е стала као проповедница на... Бях в Полша това лято и оттам бях купила едни икони на Дева Мария, различни видове. Гледа съм така... била в Полска и там съм купила няколко различних икона Девице Мария. И отец Кшиштоф ни донесе допълнителни икони на Пресвято Сърце Исусово. А също така и отец Кшиштоф ми е донио икона Пресвято Сърце Исусово. След като тя стана такъв евангелизатор. След като тя стана такъв евангелизатор, ни свършиха иконите. Након што е она постала така проповедник вјере, да кажем, икона просто е разделила све и веќе их не има. Тя, когато излиза, винаги има нужда од помош да ѝ се повдигне, ако треба да влезе някъде, ако има стълби, нејната проходилка. Да, она има помош када се крече, када хода, да ако има некакве така степеница или нешто, има потреба да ѝ некој помогне да ѝ то подигне. Да ѝ отвори вратата, да ѝ купи вестника, такива неща. Да ѝ отвори врата, да купи новине. И тя винаги раздава икони и проповядва. И като се то дешава, она дели икони и проповеда вера. И когато ѝ кажат, не, ние не вярваме, няма нужда. И када люди на то нено кажу, не, хвала вам, ми не вярваме, нема потреба да нам говорите о тоа. Тя им казва, как да не вярвате? Останахте да ми отворите вратата, вие сте християни. И она на то каже, не, како то да не вярвате? Ви сте устали да ми отворите врата, ви сте христианин. Сигурно не е така. И просто невероятно, всеки ден идва, когато се прибира, с най-различни разкази. Аз съм просто засрамена от моята майка, която ме надмина 1000 пъти. Аз винаги съм искала да бъда евангелизатор, но... Мислам сада да ме майка превазишла барем 1000 пута, затоа што сам увек ја хтела да будем таква, али она сваки дан се враќа куќи со толико многу различитих прича, да тренутно, мене е срамотно. Абсолютно хора, од възрастни до съвсем деца, ние живееме до Френската гимназија, с гимназисти говори, те изподелят за някакви тяхни проблеми, тя ги окуражава. Она говори, живе у Софија, тој е у центру близу Француска гимназија, у самом центру Софија, и она разговара с людима најразличитих узрастних група, од деце, мале, до старијих люди, а врло често са ученицима управо те Француска гимназија, кои тако подијеле с њом некакве своје проблеме, говоре. Та последното нешто беше с един протестант онзи ден, ми каза, връща се с едни 2 дебели книги, той ги бил врачил да... Да и говори за Господа.
Vidjela, srela je nekakvog protestanta koji je imao dvije knjige koje je htio da joj... Da, to da joj, nije da, evangelizator i to je. Da, i on je kao ona, propovjednik vjere, da. И тя му взела книгите. И она е взела те книги от него. За благодарност му дала тези икони. Знаете, но, протестантите, да. Какво мислят за иконите. У знак захвалност и она му е дала те иконе, кои е имала код себе. И той веднага, той бил някакъв такъв висок мъж, много едър. Той, он е тако веома висок и по-дебел. И я взял, о, не, моля ви се, такива неща не може. И почна да говори против против католическата църква, против православната църква. И он е почнал от истог момента да говори, не, не, не жели то, почнал да говори против католичка и православна църква. И тя му казва, да. Ма моля ви се, ние всички сме християни, дайте да се, няма защо да се, да гледаме нещата, които ни разделят, нека да търсиме да сме единни и Христос иска да сме единни. И така човека води ли този разговор и той накрая и казал, ма ние пак трябва да се срещнем да поговорим. Така че... Након тог разговора, на почетку он е отбиел ту идею да прими те иконе и наводио разлика, али она га е питала због чега да тражимо разлике, уместо ми смо сви хришћани. Треба да тражимо оно што нас повезује. Да би на крају тог неког времена, колко је продужио разговор, он рекао, ма требало би поново да се видимо. И да разговарамо, да продължим овај разговор. И за да приключа с това да не става твърде дълго, моята майка, понеже много страда, има наистина много най-различни страдания, често така има моменти, в които е тежко и казва, о, до кога ще живея, само съм ти в теже, само за мен трябва да се грижиш. Моя майка е имала много тежких момента в живота и веома често така, зна речи, о, до кога ще живете, я съм ти на терету, докъд треба тако да се бринеш о мене. Обаче след всички тези неща, които се случвам, аз си казах, мамо, ако продължаваш същия дух, ще живееш още, не знам, поне стотина години, защото Али... Господ има нужда от тебе. Али като гледам майко, како сада живи това, и посматрам то, кое ради свакодневно, я ѝ кажем, ако наставиш тако, ти си потребна Господу и живет ќеш још барем 100 година. Благодаря ви, слава на Бога. Хвала свима. Една чудеса, което стана, е много смешно. И едно чудо, което ми се деструва, е много смешно. И втората е много сериозна. А друго е веома озбилно. Четвъртък нощта. Четвъртък ноча. Преди да дойде, аз... Нали нощта? Вечеря, аз... Яде нещо, което не трябва да ям. Да. То вечер яла съм нещо, което не би трябвало да ядам. И имам боли много на стомака. И имала съм як бол в стомак. И после към 3-4 сутринта имам диарея. И након тога диарея в 3-4 ночи. И като почна тази диарея, аз не спи повече и правим багаж да дойде тук. И... Ту ноќ веќе не сам могла да спавам због тога, але сам тако се спакувала да бих дошла ту. И до 7 часа аз беше во туалетна. До 7 сата била сам во туалетна. И човек, който трябва да ми кара цука, ми обадзи да казва, че 8 ще бъде цука. И човек, с кој сам требала да дојдем да ме довезе ту, назвао и рекао да ќе дојде во 8 сат. И 8 аз возим мојата дещеря голямата на училище. И 8 сати сам одвела мојата стари кчерку у школу. Дојдом пак во туалетна. И након тога опет у туалет. И 8 и 10 тој ми обатише, тој е надол, чакает. У 8 и 10 он ме назвал да ми каже да ме чека доле. И разите, като аз говорим с него, аз бях в туалет. И тук съм разговарала с ним, још увек съм била в туалет. Аз кажа, нищо няма да ми спира, страна. И тад съм рекла, нищо ме не ще спреш, и я кречам. Излизам от туалет, но вземам багаж. Излазим из туалета, узимам пръчак. И казвам на човека, виж, ще спираме на всички туалетни на фоса. И рекла се му, заутвам да че му се в сваком туалету. Той казва, няма проблем. И он е рекал, не, проблема може. И най-хубо
хубаво нещо е, че от тогава до Пловдив Сърба. И оно, що е най-интересантно, от този момента до църква в Пловдив. Нищо. Нищо. И до това, като дете ми взема до Раковски, няма той не твърда. Гери ме дошло по мене и да ме довезе в Раковски. Нема. Чак до монастир и тогава още туалет. И нашъл съм туалет, тек, като сме стигнали в манастир. И това беше. Това беше. Той е. Той е той. Той е било смешно. Това, да, беше, това беше смешно. Да. Да. Той е било смешно. Да, аз най-хубаво нещо е, че аз вярвам, че аз ще стигна и искам да дойде. Най-боли от свега тога е, що съм я искрено вярвала да ще дойде и що съм хтела да дойде. Сериозно си. Сериозно да говорим сега. Понякога... Сад да говорим озбино. Ние съмнявам много, че малко нещо може да ни пречи, да прави нещо за Бог. Понекад много сумнямо да мале ствари могат да будат препрека да вярваме в Бога. Но ако... Ако чвърсто стоим ногама на земя. Да, добре, ако вярваме, можем да... Тоест, ако вярваме, може да. Няма нищо, което може да ни пречи. Не постои нищо, що може да бъде препрека за нас. Ако вярваме. Ако вярваме. Да, аз в туалета казвам, аз тръгвам. Я съм от туалета рекла, я кречам. До Раковски, нищо. Така е. До Раковско, до тук нищо се ни е десно. Това е Бог. Той знае, че искам да дойде и той го прави. Други неща, аз казвам, добре, имам диара. Казвам на човек, че ще спираме на различни място. Той казва, няма проблем. Но аз вярвам, че Бог ще го прави. Знам, че нямаме да спира. И ако съм рекла човек, стая, че му на усваком туалету, и ако он рекал да нема проблема, и аз съм знала да се то нещо деси, да ще Бог направите да се то не деси. Окей, ти да може... Добре, за сериозно... А сега за озбилне ствар? Вчера като молиме... Ючер, док сме се молили. Същото вечерна молитва, така? Исто тако на вечерни молитви, толкова вечерни молитви. Един път изведнъж, аз нормално не разбирам български толкова много, като има една говори български, друга преведачна, друга, аз нямам да му разбирам нищо. Да, като се ради о томе да се преводи са българско на други език или обратно, она не може, тежко е да разуме. Но изведнъж, като аз молим на Бог... Но одедно, като се помолила Богу, нещо стана и аз разбирам всичко, което той говори. Алелуя! Но сега не разбирам... Той е да, не съм свето, да. Али сега не разуми точно. Не разбирам Кришен. Не разбирам Кришен, но вчера аз разбирам всичко, когато той го... Сада нищо не разуме, али вече да се разумем от две. Като сам отстегнат със всичко. Няма нужда за български нищо. Аз разбирам всичко. Браво! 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 Я съм и ранее свидетел. Мисля, че на хвалим Господа, точно да прави в нашия живот. Не хвалим Господа. Аз мисля да не хвалимо, не славимо Господа Бога доволен за светло, кое прави за нас в живото. Миналата година бях на... Прошла година съм била. Такава среща отново в София. Прошла година съм била на оваком състанку в София. Краем година. Когато по време на обожаване се случиха много чудеса. Когато се за време кланяне догодило много чуда. И аз за себе си мога да кажа. И мога рече за себе лично. Че тогава Господ ме освободи от дух на страх. Да е тада да ме Господ освободи от духа страха. И за това знам,
И зато знам, че всички други, които са били там и за които се казва, че е имало чудеса. И за све друге мога да кажем, кои са тада били тамо и кои са рекли да су, се десило чудо. Действително е така. Действително с тях се е случило чудо. Да е заиста така. Да се снима и заиста десило чудо. И понякога има това изкушение. И понекад заиста постои то изкушение. Да повярваме в това, което Бог е направил за нас. Изкушение да... Дали да вярваме? Дали да вярваме и повярваме в то, кое Бог учинил за нас. И трябва да се борим срещу това и да вярваме, че Бог е верен. И ми трябва да се борим против това и да знаме, кое Бог верен. Че всичко, което прави, което казва, че ще направи за нас, и да се, все оно, що ради, все оно, кое чини за нас, то е истина ще го стори. Да че да заиста и направите. Господи, за кого раните на сърцето ми? Господи, излечи рани на моето сърце. И аз знам, че съм наричана. И аз знам да съм волена. Знам, че има на кого да разчитам. И знам да мога да се осъдим на некога. И знам, че никога не съм сама. Знам да никога не съм, да никъде не съм сама. И знам, че това се отнася за всеки един тук. И знам да е то тако и за свет, кои са оди. И просто искам да кажа да вярвам. И едностанно почва да кажа да трябва да вярвате. Наистина, всичко това той го върши. Ир заиста свето он. Той освобождава и лекува. Он освобожда и он лечи. И аз вас пред всички дни живота. И он е с вами всеки ден в вашем живота. Алелуя. Алелуя. Когато тръгнахме за насам, бях много ентусиазирана с много голямо очакване, защото била и на предишната среща. Обаче, когато дойдох тук, така исках да участвам с цялото си сърце в молитвата, във всичко. Обаче през цялото време имах това чувство, че не ми се получава и че сякаш не ме докосва нищо. И, нали... Имала съм велика очекивания при нега, що съм кренула овде, ali kad sam došla i kad smo počeli da se molimo, imala sam osjećaj da nemam otvoreno srce. Чувствах се точно сега, че съм покрита с някакво стъкло и нищо не влиза надолу. Всичко имала се разпилява. Имала съм осъщение да е някакво, као неко стъкло да е около мене и да нищо не улази внутрь. И много силно ме докоснаха в част от беседите няколко примера. Захария, който не вярва на Бог, обаче въпреки това Бог извършва своя план за него. И на мене много ме се дойми от тази дио, къде сте говорили за Захария и какво се що се десило с ним. Също след това Моисей, който почва да оспорва и да казва какви са неговите качества, но въпреки това Бог работи с него. И исто така, къде сте говорили за Моисия, кой говори за своя особине, но упрекос томе Бог наставля да ради с ним. И съм много благодарна за това, което казахте за Весела, за нейното свидетелство за майка и за това, което вие казахте, защото казахте след това, че по време на молитвата тя не е имала отворено сърце, а въпреки това, нали, са се случили големи чудеса с нея. И захвала съм також за свидетелство, което е изнила Весела, за нейну майку и за то, що сте рекли, да знаете, да за време молитве не е имала отворено сърце. Защото аз много често имам това притеснение, че не съм с отворено сърце или че има в мене някакъв недостатък, който ми пречи да приема това, което Бог има за мене. И я исто така, веома често мислим да док се молим, нисам отвореног сърца и да не могу приемите све то, кое Бог има за мене. Или също така, че имам тази склонност твърде много да гледам в себе си, а не в Бог. И исто така имам ту склонност да више гледам у себе, него у Бога. И тези примери наистина ми дадоха много надежда и ме убедиха това да не се вглеждам толкова в себе си.
И имаше даже една малка изненада, защото като излезахме отпред, имаше тъга над църквата, което е нещо, може би древно, обаче мене ми беше много силен символ, защото дъгата, нали, е когато Бог обещава, че повече няма да има потопи, за мен беше силен символ. Когато излезахме от църквата, да. Имаше дъга над църквата. Видела къде изашла из... Danas je vidjela, kada se je izašla iz crkve, vidjela je dugu. I to je za nju bio neki znak. I... ne za džendri. Mi kad smo putovali, ja sam na nekoliko puta ukazivao, vidi duga tamo, vidi tamo. Na nekoliko mjesta, i to baš kad smo ušli u Bugarsku. Na mnogo mjesta, različne mjesta. И всъщност, когато влязохме в Бугария, видяхме дъга. Чак сме успели и сликати с фотоапарата. Успяхме това да го снимим. Било е чудесно небо. И то са били нама знаци, Господин ще чини чудеса. За нас това просто бяха... Успяхме това да го забележим, да правим снимка. И това за нас беше някакъв символ, че Господ ще направи наистина, ще извърши голями дела. И затова съм благодарна и за тази последна молитва, защото наистина усетих, че Бог е до мен и усетих радостта, която ми дава. И също исках да благодаря и на вашето свидетелство за този момент, в който казахте, че когато някой ви критикува, трябва да, каквото и да си мислите, да му благодарите. Зато želim se zahvaliti naročito na ovoj večerašnjoj molitvi, jer sam osjetila da je Bog do mene. I želim vama da se zahvalim na vašem svjedočenju. Za jedan moment kada ste rekli, kada neko vas kritizira, da to je. Če treba da mu pobudarjati. Treba da ste zahvalni. Kako vas neko kritizira. Защото аз имам този проблем с съпруга ми, той много често ме критикува и аз винаги, това винаги е някакъв момент, в който влизам в оправдателен режим и винаги това води до някакви скандали помежду ни. Я исто така, имам такви моменти, много често мой супруг ме критизира и я долазим у някаква ситуация да се оправдавам и то изазива някакъв... у некоя руку проблема измежу нас. И мисля, че това е точно проблем с гордостта ми и това ми дава някаква така схема, с която евентуално мога да се преборя. И мислям да е у същинито най-вече проблем с моим охолощу, с коим не мога да изажем на край, с коим не мога да се изборим. А така че благодаря и за свидетелство. И благодаря за последната молитва и благодаря на Бог за дървета. Алелуя!